съм Андербос и днес ще говоря няколко смешки с моя приятел. Значи първо ще ви изпея една песен, която има ето тук. Тихо се сипе първия бам, хакери хакват сървър без сам. Онера гледа, стеснат къпън, спира сървъра и бяга навън. Сега ще кажа една смешка. Така. Значи Дамяна пита Сашо: знаеш ли до колко години живее свинята? Сашо отговаря на Дамяна: що ма, да не ти е лошо. И това има смисъл, че се едно, че тя е свиня и ще умира най-сетне. Свана ли? Яни! Яни! Друга шега. Ами, защо циганите не играят шах? Защото ги е страх да не им вземат коня. Друго. Сега. Чакайте, сега ще дам. Така. Дамян чул себе си. Обаче от краката. Той не го пита. Какво правиш, човек? Дамян чул отговаря: беса се. Той не го пита: защо от краката? А пък Дамян чул отговаря: защото през врата не мога да дишам. Сказа, бе си хем така. Нещо друго. Сега ще измисля. Митко пита баща си: тати, аз принцеса ли съм? Баща му отговаря: Митя, ти си наркоман от Люлин. О май гад. Сега. Един ден Дамянчо отишъл на пазара. Питал колко лева струва шето с вода. Ще му отговори: 9,50. Така, 10 лева? Какво? Вие ще ме изнудвате. Не бе, 9,50 бе, пит 10 лева. Кора ти 10 лева. Кора ти 10 лева, толкова са. Ама ге. Друг. Двама англичанин, българин, два българи тръгват на път към Англия. Отишли в Англия и чуват някъде вика пак. Те викат: това fuck you силно означава здравей на английски. Не разбира просто и викат. И другите викат: fuck you bitch. Викат. И оня вика. И българи. И един българи че вика: това сигурно означава здравей по някакъв начин на английски. Или fuck you. Това означава тейба. И мисля така да завърших и път, защото Янито го няма. Той ще се подкрепя с малко такова, аз ще изям през това време тортата. Това няма да ми се разкри. Опа, ланка. Не тъй, бе! Нека се подкрепя. Той няма се подкрепя. Опа! Да, паш бъде за днеска хора, паш бъде днеска от мен и от Янто. Надявам се ви е харесало, надявам се да сте научили някаква нова шега и до скоро!